Той е луд! Знаеш ли какво иска от мен? Искам да я видя, да ми каже тя самата всички тези отчаиващи думи, които ми предадохте. Тогава ще се подчиня. Не го обичам, не го обичам, не го обичам! Щом казваш? Жените са болни. Ние провеждаме разследване. Този е просител. Специализирани сме в прелюбодеянието. Разпознаваш ги, а? Каква е целта на вашата визита? Никаква. Всички работим за пари. Пак ще се оставите да ви измамя спокойно, драги. Инстинктът от Анри Кисмекер. Не е ли гениално? Можеш да намериш друг момент, за да се насладиш на неговото очарование.